като започва срещата след малко между отборите на LP Суперспорт и отборът на Бургослей. Матч от първенството жени. Съдийската тройка и капитанките на двата отбора. Ето, момичетата на LP. Плесни една целувка, бодри. Целувки и плесни! Обаче тук е много кофти за снима, защото много ниско. Иди ако искаш там на това се качи горе. Чакай. На пейките. Оттам ще ти е по-удобно. Най-горе на високия ред, може да се облегнеш и попреш дупето. Там малко ще пречат железата. Или другия вариант, да се качиш на това, но да трябва да седнеш на някакво стълбите там. Ради, бутай, бутай, бутай! Бутай, Лора! Да, ради, право, ради!
Лори, за какво връщаш? Вървиш си просто е така и си цапаш. Нито човек има при тебе и ти си върви с гръб и какво. Вратата на оцен.
Ради! Момичета, една топка ли видях да скочим и да се случим? Марче, Марче, айде! Тръгвай, Ради, тръгвай, Ради, тръгвай, Ронка. Thank you.
отваряй малко, не се набивай вътре, отваряй в празна позиция, вкарваш и защитника вътре. Първа, Виви. От сидинг го. Добре.
Гледаме какво се случи. Thank you.
Thank you.
Рони, бе, Рони! Thank you.
тиши се, бе, момиче! Айде, аз си се семия. Идва, идва, идва! Айде, Поли! Бутай и тръгвай. Айде, бе, Поли! Айде, бе, Поли! В мен е ключа. В мен е ключа. Да взема ключа.
Аре бе, идете и искайте бе! Божичко, Божичко, Божичко. Джаки, не се дърпай от нея, иди към нея, Джаки. Пробай! Айде де, айде де! Първа! Първа! Айде, дръпай, смяна! Чакай, чакай, удари се, чакай! Кажи! Тръгни, да те видя, че имаш желание, бе, момиче! Стой, кой трябва да се халпа!
Поли! Поли! Иди нападател, бе, моето момиче! Иди нападател, не ни трябват халфове 20! Ася дълга! Тръгвай! Тръгвай, ще мине! Ася! Абе, няма... Да, ще стане тая.
Свободна. И първа значи да мине пред нея и да я вземе, а не да стои да я чака. Дай!
сега ще я пуснем да натъча. Върха на простотията! Главата има, от главата и са други неща!